Случайно започнах студена война с моя наемодател още тази сутрин и сега цялата ми къща е изпълнена с тежко мълчание. Всичко се случи, защото оставих баща си да прегледа един прост имейл преди изпращането му. Той винаги е бил много предпазлив и старомоден относно договорите, като вярва, че всяка отстъпка води до загуба на контрол. Новият апартамент спешно нуждаеше от два малки ремонта, които бяха очевидни още при първия оглед. Написах учтиво съобщение за поправките с надеждата да запазим добри отношения и спокойствие в дома ми. Баща ми обаче го преправи като гневна правна бележка, пълна с сложни думи и остър тон. Той добави дълъг списък с нарушения на договора и сериозни заплахи от санкции за всяко забавяне. Опитвах се да омекня тона и да го убедя, че това е прекалено агресивно за една малка дупка в стената, но той настояваше на своето със суров поглед. Изпратих имейла без да мисля дълбоко за последствията от този жесток подход към един човек, който просто искаше да помогне. 20 минути по-късно телефонът ми звънна и гласът на наемодателя беше разстроен до крайност. Той ме пита защо го заплашвам с правни действия заради една проста заявка за ремонт, която бих могла да направя сама. Глас му трепереше от яд и недоумение, а аз стоях замръзнала пред екрана на телефона си, усещайки как сърцето ми се свива от ужас. Сега утре идват специална група да прегледат всичко детайлно в имота, търсейки всяка малка грешка и нарушение, което могат да открият. Страхувам се, че това ще доведе до сериозни финансови проблеми или дори до изгонване от апартамента, който толкова обичам. Въздухът в стаята е станал тежък и напрегнат, сякаш всеки момент може да се срути под теглото на грешката ми. Смятате ли, че съм прекаляла с помощта на баща си или това беше неизбежно развитие на събитията? Сега трябва да чакам утре и да видя как ще завърши тази нещастна история със студена война в моя собствен дом.